Аз те мечтая, в нощ те сънувам, в реалност желая и в сън те бленувам. Вие, Йоана, съгласна ли си да приемете Константин за свой съпруг? Да. Това са ръце, които ще работят заедно и ще изграждат едно общо бъдеще. Това са ръце, които безброй пъти ще трият сълзите на радост в очите ви. Това са ръце, които ще ви дават сила, когато най-много имате нужда от нея. So rise up. Горе всички чаши.